Сватбената рокля от Даниел Стил е история за предаването на наследствена булчинска рокля. Романът ни отвежда в няколко семейства. Булчинската рокля остава нещо ценно и постоянно за жените, които я обличат и изграждат собствената си съдба. Тя е символ на запазените традиции и семейната връзка, които споделят във вечно променящия се свят. Сватбената рокля от Даниел Стил е роман за традициите, за историята на четири поколения и за техните вълнуващи истории.